Вие се кръстихте, вие се просветихте, вие се миропомазахте, вие се умихте в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. На Господа се помолим, Господи помилуй, Господи Бог наш, който под своята воля и благост се случи от пълнотата на купил вярващо. Тъй благослови тези младенци, нека слеза на гробите им, благословението ти, както честовете са милост на благослови от царя, да благослови и главата на рабинята ти Симона и Бояна. Чест е, като на мене греши, ниски за сме чак, чест е тия твой дух, защото да достигне се съдържаш и таческа седина, да ти отправят слава и да видят тия Русалимовите блага, пресечени на живота си. Защото на тези подава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина Святаго Духа сега и винаги във веки веков. Амин. Ще намерим, тук там има някой косъм. И много е важно да задържи главата на нея, защото това е остър предмет. И може да стане така беля, че може да се дава всичко. Ето ако без страха ще я постраша. Може би той е свещеникът целия на това. Да, да, това е добре. Айде, аз я държа. Е, символично само малко ще вземе. Ще не сте оправя на още мърсно. Къде да послушате? Дайте тук послушам. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твои, молим Ти се услиши и помилуй. Още молим за благочести и православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Ще се молим за високо преосвещенишият наш митрополит Гавриил и за всички наши Христа братя. Още молим за новопросветените Божи ради Симона и Бояна, за да бъдете опазни при всички на животи, на вярата на чисто изповедание, във всяко благочест изпълнение на Христовите заповеди. Още молим за мил живот, мир, здраве, спасение на Божите ради. Кръстниците, кои живи бяха? Да. Името? Силвия. Силвия. И Велизар. И Велизар възприемец. Яко, милостиви човек, когато с Боги си Тебе славу и силай, от Своји Сини Святому Духу, нині присну во веки веков, амин. Слава Тебе, Христе, Боже ковани наше, слава Тебе. Слава от Своји Сини Святому Духу, нині присну во веки веков, амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, истинният наш Бог, който благослови да се кръсти от Йоанна заради нашето спасение, по молитвите на всички цвети да ни помилу нас. Амин. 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 Така, свършихме тази кръщавка. Сега да пак допределим другите, които ще бъдат съзнателни. Това са един. Марина. Кой ще ви кръщава сега? Привет.